Днес ще говорим за акордеона, от немската дума акордеон. Само думата те кара да искаш да седнеш на дървен стол, да си поръчаш чашка и да гледаш как някой въздиша по бившата си. Създаден от австриеца Сирил Демиан през 1829, вероятно в дъждовен ден, защото това е инструмент, който си отива с дъжда, акордеонът е завладяващ предмет. Той е едновременно музикален инструмент и уред за тренировка на ръцете. Защото, нека бъдем честни, да свириш на акордеон е като да спортуваш, но с повече стил и по-малко ликра. Писателят Франсуа Рене Дьо Шатобриан през 1833 ни запознава с акордеона в своите ми мемуари от отвъдното, накарах меха да засвири, а звукът му отнесе спомена за света. Респект за това. Да съставиш толкова драматично изречение за инструмент, който днес свързваме с семейни вечери, на които чичото пее фалшиво, е истинско литературно постижение. Но нека си представим сцената. Шатобриан, докато открива акордеона, натиска го и той прави уа-уа, дърпа го и пак прави уа-уа, но потъжно. И тогава си казва, да, ето го, това е човешката душа. Акордеонът е горе-долу това. Инструмент, способен да обобщи цялата гама от човешки емоции от «щастлив съм». О, забравих да изключа фурната. След това идва бандонеонът, измислен около 1850 от германеца Хайнрих Банд. Та той взел акордеона, погледнал го и си казал, ами ако направим това, още по-сложно. И така се появил бандонеонът, емблематичният инструмент на аржентинското танго, защото в Аржентина са разбрали нещо. Ако искаш да танцуваш с някого много близо, но да се преструваш, че е артистично, ти трябва инструмент, който плаче. Тангото е, когато двама души се обичат, разделят се, събират се, карат се. Всичко това за 3 минути, докато някакъв тип стиска мех с смущаваща емоционална интензивност. Освен това, в някои региони на света произвеждат акордеони от повече от век. Инструменти, способни да разплачат цяла зала или да отпрещят общо хоро на сватба. Защото, нека бъдем честни, акордеонът има два основни режима. Режим на силна емоция и режим всички на крака правим влакче. Няма средно положение. Прякорът му ли? Пиано с тиранти. Само това вече е великолепно. Защото пианото е благородно, а тирантите далеч не толкова. Така че е все едно да кажеш, това е престижен инструмент, но преноси ми леко нелеп. Наричат го още пианото на бедните. Това е грубо, защото означава, че някой е видял пиано и си е казал «да», но можем ли да го направим по-компактно, по-шумно и да се свири на него по улицата? И така се родил акордеонът. Но почакайте до момента, в който някой засвири наистина добре на него. Тогава всичко се променя. Защото добрият акордеонист е магьосник. Той може да превърне една проста мелодия в пътуване във времето, стоиш си спокойно и изведнъж, бум, се пренасяш в друга епоха, в крайбрежна кръчма с хора, които танцуват, въпреки че очевидно не го умеят. И това е силата на акордеона. Това е инструмент, който е оцелял след всичко. Музикалните моди, синтезаторите, диджеите, аутотюна. Той все още е тук. Защо ли? Защото има нещо, което другите нямат. Той диша, буквално. Натискаш, той говори, дърпаш, той отговаря. Това е почти разговор, малко като със стар съсед, но по-мелодичен. И накрая има един невероятен детайл. Акордеонът е единственият инструмент, при който можеш да изглеждаш много сериозен и сякаш леко прегръщаш мебел. Опитайте се да опишете някой, който свири на акордеон. Така той стои прав, стиска една кутия, разпъва я и после я свива. Бързо става странно. И все пак е прекрасно. Това е народен инструмент в най-добрия смисъл на думата. Той принадлежи на всички. Няма нужда да сте в престижна концертна зала. Тротуарът е достатъчен, ъгълът на улицата, пазарът, празникът и веднага нещо се случва. Хората забавят ход, слушат, усмихват се. Понякога танцуват, понякога плачат, понякога и двете едновременно. Така че да, можем да продължим да го наричаме пиано с презрамки. Можем да се шегуваме с лекия му кич, но в основата си акордеонът е като стар приятел. Той има своите недостатъци, понякога е малко натръпчив, но щом се появи, атмосферата се променя. И ако някога срещнете някой с акордеон, не бягайте. Отделете секунда. Послушайте, защото може би сте само на 2 ноти от това да се влюбите или поне да се включите в общ танц, който изобщо не сте планирали.